Бати малко сега един урок по биохимия ще предам на Дръзки. Знаеш на какво се разгражда глюкозата? Не. Значи като има кислород, с кислород, нали? Цикъл на Кребс, 32 молекули аденозино трифосфат, въглероден двуокис и вода, а без кислород на 2 молекули аденозино трифосфат и лактат, или те наричат там млечна киселина. Обаче сега един учител по химия вика, той не било верно. Кой той бе? Няма му кажа името, защото трябва да се късна дипломата. Сега ти да не беше ме питал за uppercut. Да. И се опитам да ти покажа с моите скромни 16-17 годишни занимания по бокс. Там да не паднеш. Да, аз той гледам, защото ти идваш много близко до мене. Не, аз ще тя знае. Така. Една комбинация бат малко порториканска. Да видим. Вилфердо, първо ще я покажа бам. Лява пръкът горе, десен пръкът горе. Малко е дода. Лява пръкът горе, десен пръкът долу. Лява пръкът горе, десен пръкът горе. Лява пръкът отвън, изкиваш, лява пръкът, десен пръкът, две леви куршета, дясно курше, лява пръкът между гарда и стигаш по диагонал. Много го обичам този удар аз. Обаче сега да ще мога да направя по-бързо. Оу. Добре. Много добре. Отлично даже.